Еми, помете къде сме сега? В Якоруда. В Доха. В Доха ли сме? Да, в Доха. Сега ще разочароваме тези журналисти, честни, почтени, красиви, които толкова много ни търсят. Аз съм при хората, приятели мои, където винаги ще бъда, а дерибейте ще страдат. Те първа ще дойде новото начало на ДПС всички дерибейски общини. Както новото начало дойде в Якоруда. Положителни бяхте. Бахме се хоро, да. Това си говорим. Да, какво сме направили, кое имаме да правим на кмете. Мръдне на улиците, целия град е разкопан. Ще мръднем. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Здравейте! Добро утро!